Всяка година в аниме индустрията се появява едно аниме, което стои над всички и просто взривява мейнстрима. Най-добрите примери за това са Demon Slayer през 2019, Jujutsu Kaisen през 2020, след което в битката не се включи Eren Yeager и на страна на върха доста дълго време, преди My Dress Up Darling и в момента Spy X Family. И въпреки това, не можем да кажем, че това е големия бум на 2022 година. Все още! Пишете в коментарите кое от вече излезналите анимета за тази година ви е любимо. Долу в писанието и инстаграм, където го е 300, а това е Стейди. След толкова време в очакване, мечтите на феновете на Chainsaw Man най-сетне ще бъдат сбъднати. И тъй като дори и без аниме адаптация, до сега мангата спечели доста стабилни фенове, със сигурност първият епизод ще докара доста кеф на доста хора. Преди да се захванем с самото аниме, първото и може би най-важното нещо за една адаптация е студиото и хората зад нея. Тъй като нерядко се среща наистина велика манга с брутални сцени и история, да се окаже с меко казано отвратително аниме. Никой няма да ви го пустим за бразърк. За щастие, Chainsaw Man е в добрите и доказали се ръце на студио Mappa, които доста гръмнаха покрай Dorohedoro, Jujutsu Kaisen и четвърти сезон на Attack on Titan. И въпреки, че доста хора биха ме чакали пред входа, за да ме пребият, но Mappa свършиха прекрасна работа с титаните, дори и с CGI сцените, които са може би единствените, които ме кефили, някой мога да кажа, че са окей направени. За разлика от бразърк. И като погледен от трейлера на Chainsaw Man, смятам, че отново бихме били доволни от Mappa. Ако не сте чели мангата, давайте, what the fuck. Историята е за младия обеднял Денджи, който благодарение на кучеподобния дявол почита, не знам как се произнася, все тая базвам го. Денджи успява да оцелее, като убива дяволи за якудза. А как ги убива? След като Денджи спасява кучето, то се слива с него и го превръща в Chainsaw Man, полудявол, който може да вади трайони от крайниците и главата си. След трансформацията си, Денджи бива вербуван, ако може така да се каже, от контрол дявола Макима и се присъединява към ловци на дяволи, които заплашват света от унищожение. Дяволите са същества, идващи от ада, които притежават различни имена и притежават свърхъестествени способности, свързани с името им. Например, дявола с катаната е изграден от катани. Колкото повече страх се свързва с едно име, толкова по-силен е дявола. Всеки дявол, който умре в ада, се връща в човешкия свят. Всеки дявол, който умре в човешкия свят, се връща в ада и това ги прави практически безсмъртни. Дяволите не помнят нищо от предишния си живот, но Angel Devil и всички други от Дивизия 4 си спомнят само ръмженето на Триона на Chainsaw Devil преди смъртта им в ада. Ако се позамислим кое ще бъде нещото, което ще достави успеха на анимето, може би Денджи, който е доста добър мейн характер, който доста добре следва флоу на обстановката и случващите се около него, може би е страхотната система от суперсили в мангата, или великолепните бойни сцели между дяволите, може би мрачния хумор, динамичните герои и острата история. Не, нито едното. Всички тези неща ще допринесат много за анимето, ако Mappa знаят какво правят. Но истинското нещо, едни около 70% от цялото действие, дами и господа, това са лейдитата. А повярвайте ми, доста симпове ще се влюбят в Power Makima и доста от едни от най-добрите лайфата, които ще се появят на екраните ни. И по падовете на доста хентай художници, а оттам и в нашите сънища. Заедно с таланта на Фуджимото да създава уникални дизайни и начини, по които да съчетава героите с атмосферата и естествено факта, че всички уебове сме преведенци, факт, който той отлично знае и дори е направил мейн керектъра да има точно такива мотивации, очаква се голям бум. И дори не се възикам, брат. Сред съзнанията на всички ще изскочи една дама, която просто иска да си има куче. Макима. И проблема с нея няма да е просто хорнито на доста симпове, с които удоволствие биха носили каишки, и факта, че мейн керектъра е също толкова голям симп. Определено Макима ще бъде лицето на Chainsaw Man, поради доминантната и манипулативна природа, която ще контролира всички. И общо взето ще бъде волана на цялото аниме, поради факта, че всички се чувстват комфортно в нейните ръце. Освен Power, която би трябвало да се страхува от пръстите, но както и да е. И не ме разбирайте погрешно, Макима е уникален керектър, който отлично изиграва ролята си на Control Devil и се надявам да не бъде приятък просто като Big Ass Dominant Mami. Тъй като доста голяма част от фенбазата е доста голям траш, честно казано, и ще започне да я хейтват, което доста ще обърне очакванията към анимето и може би дори на рейтинга. И честно казано, очаквам точно това да стане, колкото и да не ми се ще. Естествено, има доста други прекрасни керектери, които доста ще допринесат, като Денджи, Кубени и разбира се Power, която е може би втората главна мишена в анимето, но определено Макима ще бъде първата, още от самото начало.
Като съдим по трейлера, изглежда, че първи сезон ще продължи до края на Катана Мейнарка, или поне това не се показва. Предполага се, че ще бъде около 13-15 епизода цялото аниме и ще излезе някъде през есента. Поред очакванията ми имам чувство, че бих дал анимето 7/10, но мисля, че всички трябва да се съгласим, че това аниме ще бъде върха на тази година. Абонирайте се и харесвайте пичове, ако искате още такива ревюта, класации и доста неща, които съм планирал за напред, които няма къде да изпълня, ако не натиснете тези две копченца на екраните ви. Това беше пичове, целете се на високо. Fiddle with the big love, but the